Уважаеми зрители, това не са обикновени рекламни надписи. 3,7 литра на 100 км е наистина средния разход на гориво на този автомобил. Opel Corsa EcoFlex разширява гамата от екологични автомобили на General Motors. 98 грама на километър емисии на въглероден двуокис. Това също е абсолютно вярно. Заслугата за това, естествено, е работата на инженерите от Opel, които създадоха определена конструкция, определен двигател с този разход. Ако се опитате да откриете с какво е по-различен екстериорът на новата Corsa, ще откриете само дребни козметични промени. Дори габаритните размери са без особена промяна. Гумите са 17 цолове с размери 205 на 50. Opel Corsa EcoFlex има ново окачване. Конструкцията е познатата. Независимо Макферсън отпред и полунезависимо на торсионна града отзад. Но са направени някои важни промени. Отпред са монтирани по-меки пружини, а отзад е увеличена твърдостта на градата, но са монтирани по-меки амортисьори. По този начин е подобрена управляемостта и устойчивостта на автомобила. Електрическото серво е получило нови настройки и сега реагира на най-малкото завъртане на волана. Промени в спирачната система няма. Ето го и виновникът за изключително ниския разход на гориво. Малко шумен, но изключително икономичен 1,3 литров CVT двигател. Скоростната кутия е 5 степенна механична. Експлоатационните характеристики на Opel Corsa EcoFlex са много добри.